няма ли кораж? Гений да е. А иска се и малко от това. Но преди това, и тия първи неща, човек първо трябва да уважава себе си, и да отстоява своите положения. Аз така разсъждавам и затова ходя се справя. Така съм се държал. От циганина до директора и до президента. Защото има какво съм аз сега? Най-напред казаха, че съм люспа. Аз не съм люспа. Ама казаха, че съм люспа. Отделиха ми себе си. Заради кой? Не знам. Сега чувам по телевизията СДС-то ще да възражда до вина. Нека да нещо има ли да се прави? Не съм разбрал. Хората не дошъл до тук. Няма човек, с когото да разговаря и да не го разбие, и да не сме наясно. Излишно да обясняваме тук за това обстановката в България. Обстановката е това. Аз го конкретизирах пред цялото това време, следейки всичко, до една единствена дума. Айде до тлуп. Айде до тлуп. Кой спасява България? България е фалирала. България не я спасяват бизнесмените в момента. Не спасява бизнес. Не спасяват айдуци. България втория по големина приход от имигранти. Хората, които ги принудиха и продадохме в чужбина. За какво говорим? Какво още чакаме? Какво трябва да стане? Някой да почне да тръгне и да ни гърми? Това е. Няма друго. Няма накъде. Ви идват арабите, виждате пазари, демонстрации. Питам, ние, за да направим утре едно мероприятие, ще трябва да искаме разрешение. Така ли? Така. Уведомление. Ще се наложи. Така. Дано. Ами, тия вакцина са махана. Ами тия, дето ги водиха от пред арабите, кои ги допуснат? Тук прибивават, обучават населението. Айде семинар да дойде да учат някакви има. Значи това е изпусната работа. Нито по Родопите минават, нито по селата на Родопите. И колко са джами, колко. Ма то всичко се продава. В момента се продава пазар. Ма какво е пазар? От целия окръг хората казват, айде на пазар. Не казват и пазар. И това е от хилядолетие. Това е от тракийско време. Градът от червен Василия Турци. Но тук винаги е било тържище. И сега какво? Символа на Пазарджик не е, че съм символа на Пазарджик е пазара. Всички там излизат, всички там се срещат. Аз искам да поставя още едно нещо. Тук добре се събирам. Идва ли си един? Искам едно нещо да се разбира. Ако не общуваме, ние сега добре сме се събрали. Аз искам някакъв начин да общуваме. Да се срещаме, който да пише. Аз съм вече спрашваме. Има и други работи и всякакви. Предлагам кафенето до паметника да бъде място. Виждате ме, познавате ме, дайте да се срещаме. Тук такива срещи стават много рядко. Нами да се става. Паметника на место. Там е най-ефтино, където е 50 стотинки, всеки може да се Значи ще го помоля. Нека помислим и за други варианти. Аз значи разбрахте, това са организационни въпроси, които всеки един от нас може да ги реши. Вижте, ние сме се събрали тук, за да кажем, че на има. Това е най-важно.
Сега, някой създава се така, че много се говори. Това, че всеки един от нас говори много, е доказателство колко сме самоотчуждени. Колко малко се срещаме по този начин, за да можем да се съберем и да си изкажем Бог. И затова нека бъдем търпеливи към тези, които говорят много, но същевременно всеки един от нас от тук нататък, като вземе думата, нека да бъде малко по-ясен, по-точен, по-директен и по-кратък. Сега, вторият проблем, който искам да обсъдим, аз съжалявам, че този гражданин, който беше в градинката си отиде. Той подлежи на изпит. Той е на изпит. Щеше да... От изпит или не на изпит отива, той подлежи. Така. Ние, като се учредиме, ако не предприемеме конкретни действия, конкретни стъпки, които да покажат, че правим това, което Благой прочете като декларации, ние няма да бъдем нищо. Ще бъдем едни приказливци. И затова твърдо решихме, които сме в инициативния комитет за това учредяване, да дадем своята подкрепа с вас заедно за пазара. И не само за пазара, а и за борсата в обмяна. И тук е, и много други неща има. Аз мога да говоря за много далавери и така нататък, не е необходимо. И имаме следния принцип, който искаме да се знае от всеки. Ние ще защитим всички от тези граждани, които имат волята, силата, мъжеството, достоинството, духа, вярата в себе си да дойдат тук и да застанат с лицето си и да кажат крепете. И такъв случай в момента имаме в лицето на пазара. Те са 4 човека, тези 5 човека. Те са тези, които имат смелостта да дойдат и да кажат: не сме съгласни с това, което става. Затова нека да позволиме на Петър, който имаше смелостта да застане пред журналистите и да каже истината за пазара, да прочете тяхното искане, което ще стане и наш официален документ и ще го пуснем във всички медии и всички институции, които се правят на слепи, че не виждат това, за което става въпрос. И съда се прави на сляп, и областният управител се прави на сляп, и най-много се правят на слепи. Знаете ли кои? Общинските съветници. Но ще дойде време това, което вие казахте, ако имаме сила, да ги извикаме и да ги попитаме: вие защо гласувате? Но се иска само едно нещо. Иска се да вярваме в самите себе си. Моля ви, нека сега той да... После ще ви дам. Казва се Петър Додин, По-високо. Искане на Общото събрание на Съюза за пряка демокрация. За Общинския съвет Пазарджик, копия до кмета на общината и областен управител и до всички медии. Дами и господа общински съветници, с решение номер 115 от 31 тази година вие обявявате публична собственост на пазара за търговия услуги в частна собственост. С този свой акт нарушавате член 3 от Закона за общинската собственост, защото не е отпаднало тяхното предназначение. Същите продължават да са такива и да бъдат част от общинския пазар, който е 100% публична общинска собственост. Освен явното закононарушение, вие с това свое решение по никакъв начин не защитавате интересите на нас, гражданите от община Пазарджик. На нас, гражданите, които сме ви избрали и които сте си кълнели публично. Позволяваме си да ви припомним клетвата, която полагате. Заклевам се в името на Република България да спазвам Конституцията и законите на страната и във всичките си действия да се ръководя от интересите на гражданите от община Пазарджик и да работя за тяхното благоденствие. Ето ви част от аргументите, че не спазвате положената ви от вас клетва. Първо, защото не спазвате закона за общинска собственост. Второ, защото чрез формата на отстъпено право на строеж предоставя си правото да се строят на пазара частни търговски сгради. Трето, какво толкова налага да промените състоянието на пазара? Той ли е най-големият проблем днес на общината? Четвърто, толкова ли е богата общината, че се лишава от приходи? Ние сме редовни платци. Някои сме внесли в хазната на общината до сега десетки и стотици хиляди лева. Годишно плащаме на общината повече от 200 хиляди лева. Защо се отказвате от тях и сега ни карате да плащаме тези пари и нарушения на закона на бъдещия собственик на още непостроените сгради? Чии са сградите, за да плащаме наем на него? Пето, по данни на главния архитект на общината, изнесени в предаването на Телекабел за представянето на 1 квадратен метър търговска площ са необходими 500 лева. Всички знаят, че продажбата на 1 квадратен метър търговска площ в центъра на града надхвърля 1000 евро. Разгъната застроена площ на търговските обекти е 3000 квадратни метра.
Къде отива разликата от 4 милиона лева? Защо общината срещу 1 милион 380 хиляди лева се лишава от тези 4 милиона? Защо тя не построи сама или не възложи на фирма не 14, а няколко десетки търговски обекта да ги отдаде под наем на нас и тя да прибира приходите? Няма пари. Не е вярно. Теглете кредит и ще се възстановите само от найми за няколко години, а може и веднага чрез продажбата на част от търговските обекти. Толкова не е сложно да направите сметката. Шесто. Много градове в България направиха нови пазари чрез средства по европейските програми. Защо вие не правите това? Вярно ли е, че не са усвоени близо 1 милион лева за ремонт на пазара от европейските средства, с които се ремонтира останалата част от центъра на нашия град? Седми. Под предлог, че правите нещо хубаво, лишавате общината, нас гражданите от най-важното, лишавате им от собственост. Хубавите, даже още по-хубави неща могат да станат и без да правите това. И още, дами и господа съветници, давате ли си ясна сметка, кой е новият собственик на пазара? Просто, ако тази собственост е лично ваша, ще постъпите ли с нея така? Ще се съгласите ли с нещо 1 милион 380 хиляди лева, някой да си построи върху нея собствени търговски обекти с площ 3000 квадратни метра? Питаме ви, къде ще отиде нашия семейен бизнес, който за много от нас е от десетки години? Как ще живее? Унищожавате 86 дребни търговци като нас и всички давате на една фирма. Девето, позволете ми да ви запитам. Вие от Пазарджик сте. Нима ли знаете, че с тази продажба продавате символа на града? Не ви ли говори нещо името на града? Дами и господа общински съветници, защо продавате и борсата в село Огняново? При годишен оборот от 600-700 хиляди тя формира печалба над 200 хиляди лева. Само за няколко месеца намалихте нейната цена от 2 милиона 800 хиляди лева на 2 милиона 100 хиляди лева. Нямате ли пари? А какво правите, за да развивате нашата община? Повече аргументи са излишни. Ние гражданите от община Пазарджик, която ви изпратихме в Общинския съвет да защитавате нашите интереси, категорично искаме и заявяваме публично. Отменете ветото от вас решение за градския пазар и спрете продажбата на борсата в Огняново. Настоящото искане е прието от Общото събрание на Съюза на пряка демокрация на 17 ноември 2012 г. Благодаря за това. Надявам се, че всички разбрахте за какво става въпрос. Става въпрос за това, че общинските съветници продават всички търговски обекти на едно лице, на една фирма. И тя става собственик на тези търговски обекти. И ни се обяснява, че това не било продажба, защото било отстъпено право на строеж. Става въпрос за това, че десетки хора, които преживяват, които хранят семействата си с работа там, а не с експлоатация на някой, защото те самите там работят. Тези хора има реалната възможност да останат на улицата. Става въпрос, че се продава символа на града, пазара. И ние, като граждани, днес тук заявяваме, че не сме съгласни с това решение на общинските съветници. Никой така организиран, никой така директно не е посмял да атакува това решение на общинския съвет. Какво да ви кажа за борсата в Огняново? Една борса, която при 600 и 700 хиляди, които той ги каза, бяха прочетени, дава 200 хиляди лева печалба годишно. Ние я продаваме. И аз ги питам, кой от вас ще си продаде в общинския съвет? Питам ги, кой ще си продаде борсата? Кой ще си даде така пазара? И те всички мълчат. И колко по-рано ние започваме да израстваме като граждани и да осъзнаваме, че от нас зависи това. Толкова по-близо е денят, в който може да съберем не в такава зала, още може и долу, и да ги извикаме и да им кажем: кои сте вие, че продавате това, което е наше? Вярно, още ние нямаме чувството за мисъл, че това е наше. Много от гражданите викат: бе, какво ме интересува? Бе, продавал пазара, продавал пак, продавал градинките. Какво ме интересува? Не е така. Истинският, отговорният човек, който е истински свободолюбив, милее за това, което е общо. И ние можем да постигнем значим успех, само ако си поставяме значими обществени цели. А не си поставяме лични цели, този моят живот е така, другия е моят така. И аз се радвам, че всички единодушно, ако има някой против, нека да го каже тук в тази зала, подкрепиме тези хора, които имат смелостта да кажат не на това, което се прави с пазара. Аз поемам като общински съветник ангажимента, тъй като това е вече наш документ, внасям го в общинския съвет. Ще видим какво ще прави.
Значи, вижте, на практика това се продава на турци. Да, извинявам. На практика това се продава на турци. И пазара, и борса. Значи, какво става? Никъде, където има нови пазари, цените не са по-ниски. Напротив, скачат цените на найма. От тук скачат цените на стоката, която се продава, на зеленчуци. Това означава автоматично по-малка консумация, по-малко производство, повече безработни. Това значи какво, като нямаме българско земеделие, внасяме турското земеделие. Вижте какво става по пазари, от турска сорт. На практика нашите съветници обслужват турски интереси. Поставят Пазарджик под турски диктат. Това става на практика. И това всеки много добре трябва да го знае. И да го знае какво става. Това са нашите съветници, уж българите ги правят. Здравейте, понеже... Ако може само да се представи... Казвам се Христо Роклев, на 42 години съм от Пазарджик, не съм член на никаква партия. Аз искам да ви кажа само няколко неща. Първо да си зададем въпроса, че това е апогея на безобразите на Тодор Попов. Аз го заявявам открито и не ми пука това кой какво ще, как ще го приеме. Защо? Пазарджик беше една община, която беше на печалба. Без значение кмета, предишния какъв е бил и така нататък. В момента имаме около 30 милиона задлъжнялост. Колко заеми са теглени, не мога да ви кажа. Един ли са, два ли са, това вече са подробности. Но фактът е следния, че сме втората по задлъжнялост община в България. И тук говорим за средно голяма община. За средно голям град. Тази първата, която не мога да ви кажа нито името, нито как се казва. Но факт е, че Пазарджик дължи 30 милиона. Тия факти, които ги прави Тодор Попов, са последното поради тази причина. Значи той иска да продава пазара, иска да продава борсата, иска да продава Гергана, иска да продава тролейбусен транспорт, го продаде вече, ако не се лъже. Това е за да може да връща пари. И другото, което е, той стои зад тези хора и всъщност той прибира печалбата. Арабите са едни играчки, едни бушони, които включват и изключват. Това исках да ви кажа и не искам да ви занимавам повече с това. Но факта е и друго нещо. Питал съм мои съграждани, добре, какво направи според вас Тодор Попов за Пазарджик и те ми казват, и много направи. Какво направи много? Всичко разпродаде. Че 30 милиона ни вкара вътре, че замени хубавия бял мрамор на Шадравана с траурни паметници от Китай, с турски плочи, ни облепи центъра. Това ли му е хубавото? Това ли му е хубавото на Тодор Попов, което е извършил? И тези господа, аз с господин Илия, не му знам фамилията, се запознахме съвсем случайно, който е общински съветник в момента, и като ми каза за какво става въпрос, аз направо се фанах за главата. Защото съм в течение на нещата. Заведението е скепе на този прословут Арабия, за който говорим. Там трябваше да има паркинг на 2 етажа. Къде е този паркинг? Няма го никъде. На 2 или на 3, това са подробности, технологични подробности. Човека си направи заведение, спряха му, спечели делото в административния съд, защото и там има наши и ваши. Направи го преместваем обект, дая на 50 см от земята. Да не говорим, че за госпожа Майя еди коя си съдийка. Не, Емилия Георгиева, тя директно от Малко Наре и така нататък. Да не говорим и за Майя Попова, която знаем за какво става въпрос, че с 3 промила концентрация на алкохол изкараха, че е заспала на волана. Нали, нещата са толкова навързани, че просто трябваше да се стигне до това, такива хора да има като тези господа, да кажат, така са нещата. Тук не говорим за партии, кой в какво членува. Говорим за това, като някой от нас страда от така наречената диктатура на Попов, защото за мен това е такава, като диктатурата на Бойко Борисов, той е горе-долу, те са едно. И така наречен независим кандидат, нали? Макар че сега ГЕРБ го подкрепят общинските съветници. И стигаме до извода, че тази организация, която се създава в момента, трябва да има, за да можем да си устояваме правата. Ние не сме членове на Европейския съюз на празно, не сме граждани на тази държава да ни подкрепят кой както си иска, нали, за каквото си иска. И факта е, че тук виждам и хора на средна възраст, виждам и по-млади хора, виждам и по-възрастни хора. Това означава, че има преливане на поколенията. Всеки вече му е дошло до тук. Благодаря ви за вниманието. Ако съм ви
направи какво иска да каже, ще се радва. Не сме се срещнали случайно. Разбира се. Сега, това беше горе-долу смисъл на нашата среща, да се учредим и да вземем едно принципно решение спрямо едно безобразие. Продажбата на пазара, на борсата, това са безобразия. Това са груби нарушения на клетвата, на която полагат общинските съветници. И единственият начин да победим, ако продължим по същия път. Ние горе-долу ви познаваме, кои сте тук. Ще видим какъв ще е отгласа на Общинския съвет, като внеса искането на вас. И надявам се, може би след 10 дена, а може и по-малко, отново да се чуеме и да се видим и да видим докъде сме стигнали. Иска се с властта диалог и натиск. Няма ли натиск? Няма нищо да стане. Пазара опитаха, направиха протеста, ако бяха продължили още, ако се познавахме и ние да излезнем, ще да стане, може би, много по-добре и по-бързо. Ама искам да уточня само, той пазара е продаден. Не е продаден. Как? Значи много пъти съм обяснявал за пазара и сега искам да го чуете ясно и точно. Пазара е проведен търг, който е спечелен от този прословут арабин. В този смисъл той е продаден. Но пазара има едно много важно дело и то е от гледна точка на законността на решението на Общинския съвет. Това дело в момента съдийката, за която вие казахте, да, нека тя да чуе, че ние имаме друга позиция и това е един от смисъла. Натиск и върху съдебната система, и върху местната власт. Да чуе, че има други граждани в този град, които не мълчат и които отстояват съвсем друга позиция. Защо? Да, не са съгласни. Защото съдийката, ако се произнесе, че ние нямаме право да променяме собствеността от публична в частна, цялата тази продажба става нелегитимна. Ние за това се борим. И всичко се връща обратно. Единствените последствия за общината е, че сигурно ще ни измислят някакви разходи, които арабина е направил, и не знам как се казва. Името му е много така дълго и сложно, за да забучат общината с освен тези 1 380 хиляди. Спечелили са дело, а делото ще продължи в Върховния административен съд. Спечелили са делото, сделката с пазара е приключена. Но за нас по-важно е да имаме силата да се противопоставяме и по-важно от тук нататък всеки един от нас, като срещне някой, да говори. Първото и най-важно нещо е да откриеме себе си и да преодолееме страха, който ни е сковал не малко от нас. Надявам се, че тези, които са тук, не са страхливи и самия факт, че сме тук. Все пак, ако има друг гражданин, който желая да се изкаже, да, заповядай ви. Заповядай. Няма, всеки ще се